Ало, здравейте хора! Искам да ви реча къде е Бургас 63. Ето, тук има едно много хубаво уиски. Бургас, ето гледайте тук Бургас 63. Айде, пожелавам ви на здраве, да се напиете, да но айде! Айде, даче! Чакай, ще изкараме още едно. Айде, пътеките! Намерих още едно, хора! Айде! Ние сме много дърти пияници, хора! Да, айде на здраве! Много дъртите пияници! Бургас 63, най-доброто. Да почвате да пиете на ето това. Да си кажете на здраве! Така, и на здраве. На здраве!